О, хора! Върнах се, о! Така. Така, здравейте, така казах за това. Нали помните, точно. Да отваряме да видим какво съм подготвил за вас. Сега. Каструва да боксим. Искате ли да водим? И оставили са ни това. Трябва да се получи и такова нещо. Трябва да се падне. Така че хора, не гледайте това героджи, просто го ще подарим. Виж колко е хубаво. Ето за последното видео няма. Ето колко е красиво. И ние него сега имахме там в тази турба. Ето тук, не, тук. Черна турба трябва да имам, да. Чакайте да се върнем върху това. Да отворим и да ви кажа как да получите това слагачите. Може в линка, защото не го подарих. А вътре трябва да има това, както казах. Такива, както тази фигурка. Е такова нещо, като... Да, А вижте какво направих за фигурата. Учих, се занимавах за преди за цял седмица понеделник. Не каза понеделник и да излезе, че днеска. Сутринта го чувствам като... Вече го изкарахме понеделник и сега вторник. И качвам видео на вторник. Да започнем да го отворим и после да разкажа. Тук тази кутия може също да намерим смисъла в живота ни. Защото от нея казаха, ще стане много добре нещата пили, че ще хапна, сега трябва да ходим да почваме да обядваме малко сутрешния ден и отивам да се яде, малко трябва да хапнем. Аз, защото ми там много глад. Много работих и сега не знаете кога ще качвам. Вечерта почти когато пидите вечерта качвам, а аз друго трябва да направя. Не вечера, трябва да направя още някои работи такива. Зато ще се ме изгоня там, викат ме. Да го отпечатаме, да видим дали можем. Аз мога, иначе много ме срам. Искам да видим какво ще се запази. Сайта в линка до описанието го има, защото с кутия може да стане главно. Ето и се чуда какво е. Сега. Отпечатаме бързо. Дай. Хора, здравейте! Самар. Забравих. Забравих да направя. Трябва по-хубаво да се отваря, защото като подарък после за това ми предмет е много важно, защото като се напълних с много неща. Така че да може. Не разпях от ето. Днеска сте забудат. Хора, много. Ще спра на пауза, за секунди може да. Не го... О, чакай. Ще отваряме така и после ще трябва да си го отварям. Това е много важно, защото... Така. Не, ти много е важно. Аз да не го виж. Тук има даже... О, има не. Дъвки има хора. Като дъвки са, не дъвки. Това е защото те... марката ме те. Те се отваря, вижте. Защото... На картичка. Ето това ще бъде комплекта. Това е моя боксинг. Чао, това беше. Довиждане, полека, спокойна вечер. Ако искате нещо влог за това, може. Ето, значи, ето фигура. Ето е фигурата. Айде да видите. Познайте каква е, познайте лицето. Чао, поздрави, това ли после. И аз ще се занимавам с това. Това не е как някой, че не знам какво е. Трябва. Защото това е много яко и красиво, ама пак е карти. Може да са карти. Аз ще го разглеждам, това трябва да ви показвам, защото така. Ако може. Защото ще го завърна с това, аз го трябва да си го искам и запорядвам него. Само линка поръча, ако искате това игра от Комсет или нещо друго от Комсет. Аз имам друго, зато и така. Благодаря на вас. И той значи като пътя, ме значи, че не игра. Чао, хора! Айде, чао. Свърши. Ще правим прическа TikTok видеа, ще скажете. И тези ботски трябва да направим видео, които
преди да качим, тук няма вече как, няма как да правим видеоклипови. Ако искате да снимаме с лаптопа, само да бег да кажа. Ето го. И ще снимаме лаптопа. С лаптоп. Добре, чао!